Предполагам, всеки родител е чувал за ужасните три, нали така? Натолкова беше и синът на моята клиентка, а тя беше изпаднала в отчаяние. Аз съм ужасен родител, ми каза тя през сълзи. Не ви издържам вече и само му крещя. След като с нея успяхме да успокоим емоциите с помощта на техники за емоционална свобода и предложих да изследваме, да видим какво се случва и защо са толкова трудни отношенията с сина й. Първото основно беше, че тя се чувства много претоварена от това, че по цял ден е вкъщи, с детето, сама, без подкрепата на партньора, с който имат някакви проблеми. Другия голям проблем беше, че страх да не се провали като родител, се опитваше да държи абсолютно всичко под контрол, дори неща, които всъщност не са в нейния контрол. И това създаваше доста конфликти между нея и детето й. Имаше го и момента, че нейните очаквания към детето й бяха доста нереалистични. С помощта на пренареждане на матрицата ние успяхме да нормализираме нещата, да има по-реалистични очаквания към детето си, да разбере от какво всъщност има нужда, но също така и да отложи малко негодованието, което изпитваше към партньора си. След това, на следващата ни среща, тя ми сподели, че всъщност е имало доста голям ефект от тази единствена в този случай сесия по въпроса. Ежедневието е станало много по-леко, но най-важното е било, че всъщност отношенията с сина й са се подобрили. Тя е много по-спокойна, спряла е да крещи, има е много по-голямо разбиране, когато е осъзнала от какво има нужда от детето и когато е осъзнала, че тя също има свои нужди, които трябва да покрива, за това са и нужди, но също така започна да поставя граници и да ги защитава, разбира се, в отношенията с партньора си, за да могат техните отношения да станат по-пълноправни и всичко това е подобрило цялостната обстановка в семейството.